днешното видео ще играем за 3 стар дропа на Brawl Stars. И аз много искам някакъв нов скин или герой, по-добре герой. И сега го цепиме. Гледай, баси. То ме уби. За 0 време. Това е нечестно. От миналия стар дроп Братовчет ми спечели то скин на Макс от стар дроповете. Ето ги. Аз съм 903 купи, а пък аз бях 983. Имах джекпот 600. И вече колко много пари има, майко. Аз ще събирам за златен скин на Едгар. Да ми носи повече кечки. Него е. И после ти трябва 25 000, брат. И ще събирам за Едгар, шо не? Айде бе. Давайте. Само че не трябва да губа купи, не трябва, моля те, искам тук да спечеля, не ми става 800 да спечеля. Да. Това не е честно, бе, брат. Не, с този Едгар няма да игра. Скърдиле ще игра. Той не върши нищо, ма поне е по-силен. Така де. Това се превидя. Това го нацепваме. И това като му слезе ще го видим. Взимаме 4. Битима. Как ме хвана та грозници долу над буклета. Поне 4 купички. Редки. Своих редки. Има ли? Няма. Това много ги мразя. Особено. Аз ще играя по двойка, че съм нуп. Нуп спечелил 15 000 купи, аре, не точно, маре. Аре бе, с кой да играя? С това не съм играл никога с едно. Дай. Няма да чакам толкова малко. Netflix. Ох, добре, че аз първо, защото винаги сам 7.
това. Глей го е. Така става, като някой иска да те убие. Откъдето дошло, там отишло. Откъдето дошло, там отишло. Откъдето отишло, там отишло. Някакъв момент тук. Лигата. Никой не получи. Убиха ме ги. Това беше лесно. Аре, ще се опитам хора днеска да направя 2500 купини, за да направя нов рекорд. Както виждате, съм почти. Аз искам да стигна много 16 000. Аре, бе. Почваме. За малко. Как не можах? Как не можах? 5 кредита за Амбърг. Аз мога да се взема някакво. Ако ми стигна до тука, ще ми ще вземе 360 джема. И аз мога да се взема Амбърг нещо спокойно. Въпреки че Сквик си го наобщава. А за какво са ми 3 легендарки, бе, брат? Аре, легендарка и без това, какво са ми ще си кефа. Да ги мислим. Кой знае, кой дори да играе в Brawl Stars, брат. И ще събирам за някой друг тепанар. Например, за Спайк. Това ще е супер тъпо, бе, брат. 4 легендарки. Вземем ги, вземем ги, вземем. Аре, убихме един отбор. Аре, не! Защо отиват всичките пири долу?
И sad Dario ako направи подяването нещо. За малко, ама за малко. Видяхте ли въпрос? Как се изпусна лекичко? Видяхте ли? Как лекичко се изпусна? Ама лекичко. Съмбата. Maybe on Monday of work. Да бе, Кром си е купил златен дайнамайт, ама за какво ми? Колко нити. Те се бият. Дръж дайнамайт. Дръж цялото сребро. Цялото злато. Ма някой се ме гледа, бе, брат. Не знам кой. Ма поне направих нещо. Не, брат, къде го? И са на 3 помпи. И са на 3 бомби, гледате? Ма тия какви хакери са читват. Мръсниците долу. Еби се! Как загуби? Не. Игра 16 минути за нищо. Това ли е всичко, бе, брат? Игра 16 минути за нищо. Аре, сега и този кораб ще се обръща сигурно. Кой знае? Аре, убити. Окей, май не се видя. Let's go.
Айде, бихме, айде! Моля за не, че не говоря толкова, което се сърдечавам върху играта. Иначе мога да говоря. Айде, взима едва. Пановете, ако бяха живи и здрави. Ева. Можете се приближи с ударите ми се. Гледайте паците, почна къде... Взимай се, взимай се. Те так му дойдоха. Урките. Майко, Мортис как ги разбива горе. И се чуда как не умре още. Мали. Аз смагам ги всички тука. Айде още една. Победичка, милче. Аре бе, зареждай се. И сега сме първи, гледате. И взимаме, почваме, бе. Почваме. Back on the grind. Leave me alone. Whatever. Прима! Скача и хайде победа! Отново. Някакво аз на хайсан. Аз съм имал родител. Аз съм имал през цялото време талант на хай. Само че не съм го показал. Съм правил науча, не мога да играя още. О, шит, дупек. Гледа мама. Аре бе, зарежда. Де 2 часа минут. Добре, аз отивам Аз отивам нагоре и опрем да се вижда живота. Добре. Ти, тук ли бе? Трябва да набия нещо. Ама тия не ни дават да вземем територията им. И сега прямо да сме заради. Взимай, прямо взимай. Стопа. Скачай! Мърт! Един минут. Браво, бе! Победа отново. Наредки. Заслужава се, бе. Пере се идва.
Айде, амбърката ни е в джобовете. Айде. Хора, амбър си я взимаме. Значи ще вземем амбър. Не, някоя друга легенда. И ще събирам за... Не знам. Не знаете ли какво? Не знам за кой да събирам също. Аз ще събирам за мек и ще взема амбър. Не знам, защо толкова е яка мек. Амбър също. Значи ще си купа мек. Амбър. Това е последната игра и отиваме на фифката, хора. И ще дам май геометри дъжда. Що не? Не друг. Шели май се побърка. Вземи! Те върни ли? Вземи! Не ме беро. Аре, още една победа. Ако нямах Едгар, брат, как ще да печеля? What, Едгар? 19! Брат, имам 19 човека в клуба, брат. Хора, вие ако гледате моето видео, влезте в моя клуб. И влезте в моя клуб. Абонирайте се за канала, ако искате да гледате още такива яки видеа. И лайкнете видеото. И така ще ме зарадвате много, както и вас себе си, защото ще има един giveaway, който е тайна и ще ви го кажа по другото видео. И сега, вижте, 19 члена. Присъединете се към клуба ми, моля ви. Синия значка на светкавица, МБП, както си се пише нормално седмица, моля ви аз. Дори и да не сте фенове на МБП, може ли аз просто го написам така, не знам що. Ако искате да се присъединете, това значи много за мен. Много. Но аз започвам. Ел Примо. I could do this if I wanted to. Fly like an eagle. CEO of Brawl Stars. You wanna brawl? Да, как 1% бе? Тия какво направих? Даже аз не разбрах. Искам квест. С Джес. Тя на кой знае колко куби, ама... Майко... Убиха Едгар. Убиха Сам. Убиха Биби. Where will I put my friend? Брат, аз искам всяка легендарка. Не, просто са силни според мен. Само Санди е слабачка. Аз помислих, че играем на отново на хареса. Мяре, работете с машинката.
Аз нищо не направих, моите направиха всичко. Само 3 гола. Не, тази мечка 1 час не мога да убием. Аз други ден хора ще ходя на море. Така че това ми е последното видео за 5 дена и да. Така че утре или други ден отиваме на море, не мога. Жалко. Бягай гъс. Победа. Yes, bad. Нищо. А кредитите бяха уникални, бе, брат. Да, но някой ден се случи също. Айде, почваме. Айде, оцелихме. Аз за малко да умра, там не мога да. Умряхме. Брат, аз не разбираме. О, вот, станах и 39. Не бе, аз можех да я купя, имам 3 джема плюс. И умрях. Това е невъзможно, бе, брат. Да, разумеси. Не бе, тия двамата тролвари. Тия двете същества, не знам как не ги убих.